В надпреварата се включиха 41 отбора от страната. Те бяха разпределени в 5 възрастови групи от 5 до 10 годишна възраст. Около 1000 деца от цялата страна отново се състезаваха на нашите терени. И така смятам, че направихме един добър празник за тях. Целта на мероприятието е малките спортисти да натрупат опит. Тези турнири ги правим предимно за деца, които имат по-малко състезателни срещи през годината. Предимно по-мънички дечица, които или не участват в първенства, или участват в първенства, но те са с по-малко брой мачове. Целта е да се трупа опит, децата да свикват да играят, да изпълняват тренировски указания, общото да привикват към всичко свързано с футбола в една среда, която е малко по-различна от тренировъчния процес. Победители в отделните възрастови групи бяха футболен клуб Кюстендил, Шипка Стар, Асеновград, Гран Про Варна и домакините от Арда. Ами раздадахме над 200 индивидуални награди за играчи на мачове, отделно 100, над 100 награди за индивидуално представили се деца в целия турнир, което е, смея да твърдя, нещо, което не се прави никъде в България. И определено сме горди от това, че можем поне една трета от децата, които участват при нас, да си тръгнат с някакъв вид награда. В челната тройка влязоха и отборите на Тракия Пловдив, Карлово, два отбора от Хасково и Раковски Ивайловград.